Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешния клип, където ще играем Софи. Днес се прехвърляме в едно ужасяващо училище. Тъй като е препоръчително да се играе на тъмно, но тъй като когато е твърде тъмно, не се виждам, съм си включил фенерчето на телефона. Също така пише, че е препоръчително да се играе с слушалки, така че да си ги слагам и да започваме. Ето ни няколко съвета. Гледайте внимателно във всичко, но не всичко има значение. Добре дошли в тази страховита класна стая! Нека първо... О, не! Там пише Софи! Окей, да се пораздвижи малко. Трябва да изляза от класната стая. Дали това обаче е възможно? Когато се доближа до вратата, се замъглява. Това не ми харесва. По принцип, не съм много по хорор игрите и... Нещо скърца. Окей, гледаме внимателно във всичко. Тук имаме молив, който не можем да вземем. Приятел, защо си такъв? Кой те нарисува толкова грозен? Какво е това? Вратата се отвори? Не. Това не ми харесва. Това никак не ми харесва. Чакайте, имаме ключ. Мога ли да го взема? Не мога да взема ключа, защо? Така е много лошо. Ами, нека видим какво имаме насам. Някакви топки. Оу! Аз ще ставам учител! Тук пише умри! О, не! Това не ми харесва. Трябва да се разкарам от тази стая. Бързо! Я да видим какво имаме насам. Нищо интересно. Ами, аз открих един ключ, само че не мога да го взема. Нека се доближа до вратата. Кой затвори? Ехо! Ходя! Това училище не ми харесва. Get out! Ама аз това искам, бе, човек! Сезам! Отвори се! Добре, какво да направя, за да изляза? Тук са обърнати дрехите. Я да видим отзад какво имаме. Тук няма нищо, ами за това табло има ли нещо? Ооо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 
ми харесва. Това още повече не ми харесва! Страх ме да се обърна. Случило ли се нещо? Не. Просто фенерчето ми изгасна за секунда. Окей, имаме столче. Ами аз ще си седна на столчето и няма да мърдам от тук. Става ли? Оу! Завъртях дъската. А сега де? Оу, не! Оу, не! Хубаво, този символ се показа. Сега ще умра ли? Изтървах си фенера? Някой ме блъсна? Знаете ли какво? Май трябва да взема всички картинки и да направя самия символ. Окей. Ами... Така... друго какво има? Ето тези точки... АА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  Това го няма, окей. Трябва ни нещо друго. Ето този триъгълник го има, така. Блъскам ги. Друго какво има? Нека разгледам насам, ето този триъгълник. Така, и него го блъскам. О, не, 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 не,
Боже мой! Тази музика е много депресираща! Обърках символите! Окей, започваме да правим символът отново. Този път ще гледам да не бъркам. Ще започнем с големият кръг, ето този. Блъскам го и всичко е наред. Супер! След големият кръг, вече може би трябва да сложа ето този. Ами, нека пробваме. Nope. Никаква идея какво трябва да направя. Сега може би вече трябва да пипна Чарлз. Нека пробвам с него. Чертичката е на неговото име. Хайде, моля ти се, получи се. Не стана работата. Да, и аз искам да си тръгвам. Спокойно. Ами, второто име е Нали, нека пробвам с нея. Знаете ли, само Джеймс не съм пробвал. Окей. Така, продължаваме напред. Схванах и цаката. Така, хора, сега ще пробваме с Руби. Стана работата. Дръпнах го. Отваряме и следващата врата. Това е точно като пъзел. След Руби Арихсън или къвто е там. Ето този приятел. Така, отдръпвам се веднага. Не. Фенерче, не изгасвай. Ще решим този пъзел. Ще се измъкнем от тази дяволска класна стая. Разкарай се от тука. Това е този дявол. Побърканец. Разкарай се от тука. Как мога да вляза аз? Не. Не мога ли просто да отворя вратата? Не мога. Ама аз не искам. Чакай бе, аз оживях. Защо пищия бе? Опа, това беше прибързано. Ме ме страх да отида. След Руби ни трябва Сам. Сам, къде си? Това е Софи. Така, ще ходя до стената. Мале, а ако Сам ето там, какво ще правя аз? Хора, аз Сам не виждам. Добре. Това минава през нея, окей. Тук няма Сам. Ами ще пробвам с Чарлз. А, има Сам, има. Ето това е Сам. Така. Тя се телепортира там. Окей. Явно всеки път ще отива на друго място. Не. Отваряме и тази врата. Почти сме готови. Абе, накрая дали ще оцелея? А, не. Не и тази музика. След Сам следва Чарлз. Вече са две Софита! Не! Твърде напрегнато е! Не мога! Не издържам! Трябва да се сложа слушалките! Нещо мръдна до мен! Това е най-ужасяващата игра, която съм играл някога. Това е последен опит да си измъкна от тази стая. Така, вече съм на второто име. Даса. Не. За секунда да ме спипа. Ужас. Трябва и да се мърдам, защото ако стоя на едно място, ще ме хване. Така че, нека бъдем внимателни. Следва Сам. Къде си Сам? Ето те, добре, че си близо до вратата. Тя трябва да бъде някъде тук.
Не съм сигурен. Няма я все още никъде. Следва Клаудия. Или поне така го чета от тук. Така. Нека видим. Ето я. Точно тя е. Дърпам това. И... вече ето там. До този чин. Стой си там. Няма да дам да ме доближиш, ей. Дявол мръсен. Играта колкото е лесна, толкова и трудна. Защото е много крипи. Така. Следващото име. Е. Ребека. Ребека, моля ти се, бъди някъде близо до мен. Ребека. Ох. Руби. Къде? Ей. Там въгъл е. Боже. Дали няма да се доближи твърде много до нея? Не. Добре, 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 добре. Отиваме, отиваме, отиваме. Този път доста по-бързо приключваме. Хайде. Махаме те от тук. Не, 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 не. Добре. Това пищене е отвратително направо. Вече има две софита. След Ребека е Найли. Дали имат шанс да ме пипнат? Не знам обаче, знаете ли, че следващото име е ето там някъде и аз трябва да мина покрай нея. Найли. О! Едното Софи изчезна. Окей. Сега мога да отида насам и да открия Найли. Ето я. Обръщам се веднага, за да погледна какво се случва. Всичко е наред. Оле-ле, тази ще се побърка. Такова чувство имам аз. Погледнете, почти махнахме символите. Обръщам се. Нека гледам какво се случва. Така, останаха ни последни символи. Доста по-бързо от първите пъти се справям. Да се огледам първо. Тъй махнахме на Найли, сега следва Руби. Руби, къде си? Никаква идея. Нека потърсим Руби, Ана, Джеймс. Абе, вие знаете ли, че Руби може би е някъде там? Какво е това тук? Не успях. Не стига, че има дявол, пък и е в училище. Надявам се днешният клип да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да струшите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!